Гангстърки, един от вас ме пита как на Survival Raft да поканим приятели да играем заедно. Сега ще ви покажа, стига да заради тази крепост. Така, идваме в мултиплеер. Имате това. Идвате плеер, copy ID или invite, пращате на вашия приятел и просто влиза той в мултиплеера. Enter ID, пиши ID-то и влиза. Разбира се аз. Така. Следващото е. Ето, invite или copy. Да, копираш ID-то, пращаш го на човека. И той се го копира, слага го тук и влиза. Ето, Enter New ID. Натискаш, качваш и влизаш. Даже ако искате някой път, ако решите да играете с нас, не знам по колко човека могат да се държат. Ще видим. Може да пробвате да играете с нас, да играем рафт и да бием тая гадна костенурка, акулата. Пак първия път я бихме. Втория път дали и да има повече хора, че да може да таковаме. Да вземем новия рафт, който ще ни е супер много полезно. Абонирайте се, лайквайте и коментирайте. Бай-бай!